Георги Сава Раковски е сред най-ярките личности в българската история. Революционер, мислител и един от първите идеолози на национално-освободителното движение. Създал концепцията за организирана съпротива срещу османската власт, той се отличава с нестихваща енергия и удивителна визия за бъдещето на България. Раковски е не само борец за свобода, но и писател, публицист и дипломат, чийто живот и дело оставят дълбок отпечатък върху българската културна и политическа сцена. Днес, повече от 150 години след неговата смърт, ние продължаваме да откриваме начини да съхраняваме и предаваме наследството му. Проектът за дигитализация на почерка на Георги Раковски, инициатива на Национална картова и платежна схема, има за цел да съживи ръкописите му в нова форма, като модерен компютърен шрифт. Това начинание не само ни позволява да се докоснем до духа на революционера, но и осигурява възможност културното му наследство да намери място в съвременния свят. Имам честта и огромното удоволствие да обявя старта на проекта по дигитализиране на почерка на Георги Сава Раковски. Това е третия дигитализиран почерк, който Националната картова и платежна схема BCard Blink ще предостави на обществото. И за нас е голяма радост, че много училища, музеи, издателства и в чужбина вече ползват двата шрифта и знаят, че очакват с нетърпение и новия такъв. Нашата инициатива няма да спре до тук. Така сме си казали, през година, през две ще продължим да добавяме към това културно-историческо наследство още нещо. Автор на шрифта по почерка на Васил Левски е Стефан Пеев. А след изработката на този по почерка на Христо Ботев, за втора поредна година изпълнител на проекта става Пловдивското креативно студио Пункт. Бъдем отново част от проекта на Борика по дигитализацията на почерците на великите личности на България. За нас е изключително вълнуващо и важно. Какво научихме до тук от работата с почеркът на Ботев? Как ще успеем да развием проекта, как ще успеем да надградим всичко, което създадахме за Ботев, са вълнуващи въпроси, на които се надявам, че успеем да намерим правилния отговор. За мен е радост, че в тази годишното начинание имаме и нов съмишленик, Трифон Андреев, с когото се познаваме от много време, задочно чрез работата си и не само, но за пръв път ще имаме щастието да работим заедно. Аз вярвам, че той ще допринесе много със своя различен страничен поглед и с своята експертиза в кирилицата особено и изследванията, които той е правил върху нея. Така че нямам търпение да започнем работа по този проект. Имаме дефинирани от самото начало много ясни фази, през които минава нашето наблюдение и креативен процес. Разбира се, сме впечатлени от огромния аналогов архив и артефакти, които имаме на разположение, които може да използваме за нашия анализ. В последствие да пренесем в дигиталния свят и авторски да интерпретираме може би един специфичен период от развитието на личностния почерк на Раковски. След първоначалното планиране на проекта, екипът се отправи към Националната библиотека Свети Кирил и Методий, съкровищницата на българското книжовно наследство. Тук, сред оригиналните документи от архива на Георги Раковски, имахме възможност да се докоснем до неговите мисли, изразени в собствения му почерк. С внимание и дълбоко уважение разгледахме ръкописи, писма и записки, които отразяват както идеите му,
така и неговата силна индивидуалност. Процесът на документиране беше дълъг и прецизен. Заснехме всеки от избраните документи с висока резолюция, запазвайки и най-малките детайли. От уникалните извивки на буквите до текстурата на хартията. Тези изображения послужиха като основа за дигитализацията, осигурявайки точност и автентичност на бъдещия шрифт. За нас това е едно огромно предизвикателство, защото намираме един много запазен и огромен архив от над 2000 документа и имаме възможността да изберем най-представителната извадка, която да служи за възстановка на дигиталния шрифт, който ще може да бъде инсталиран и ползван през текстовите програми на компютрите ни. С събраните материали екипът се завърна в студиото в Пловдив, където започна дългият процес на анализ. Всеки детайл беше подложен на внимателно изследване, както формата на отделните букви, така и начина, по който те се свързват в думи и фрази. Работата обаче не е само техническа. За да пресъздадем почерка на Раковски, трябваше да разберем и характера на самия човек. Какво е мотивирало действията му? Какви идеи е оставил след себе си? Тези въпроси ни насочиха към следващия етап – задълбочено изследване на жизнения път на Георги Раковски. Както и в предишните проекти, и този път се обърнахме към специалисти, от които можем да научим повече за живота и характера на Георги Раковски. Какво е било положението на българския народ под османско владичество? С една дума се отговаря тежко. Ролята на Раковски с една дума мога да отговоря огромна. Зад огромността се крие целият спектър от различните лица на Раковски и огромната енергия, която е вложил в всички свои начинания. Разбира се, така подчинени на тази влюбеност в свободата и в България, колкото и патетично да звучи това. Интересно е да се каже, че съвременниците го определят като много красноречив. Не само добре образован младеж, но и много красноречив. Младеж, който умее да убеждава останалите хора в някакви идеали, идеи и да повлича съответно останалите за изпълнението или за постигането на тези цели и идеи, което е много важно и обяснява до голяма степен неговото умение да постигне забележителни резултати в епоха, в която на практика е много трудно да се постигне без външна помощ това, което той иска да направи. Той е много добре приет в различни княжески канцеларии, като в Гърция, като в Сърбия, в Букурещ, което показва, че той наистина умее да представи себе си в една много добра светлина, благодарение и на своето образование, разбира се. Темата за образованието, разбира се, е изключително важна, когато говорим за това как някой пише. Интересен факт е това, че и тримата велики революционери, чието почерци изследваме до момента в рамките на проекта за дигитализиране на исторически шрифтове, споделят едно общо начало. Тъй като Георги Раковски е син на Стойко Попович, който всъщност е заможен чорбаджия в Котел, той дава сина си да получи образование в частното училище на Райно Попович в Карлово. И Райно Попович подготвя една доста голяма плеяда от възрожденски дейци, така че неговото училище действително подготвя много добре своите възпитаници, дава им много добра начална подготовка. Сред неговите възпитаници са освен Георги Раковски, Гаврил Кръстевич, който също е от Котел, Васил Левски известно време учи там, бащата на Христо Ботев също. Така че
тези първоначални стъпки в образованието са много важни в формирането на Георги Раковски като един бъдещ писател, публицист и изобщо деец на българското възраждане. Великите люди от Котел са не един и двама. Дори да оставим на страна, каквото нищо не може да оставим на страна, разбира се, но Софрони, Петър Берон, самия Раковски, Бозвели и така нататък могат да се натрупат много, да бъдат изброени много имена. Така че Котел е едно предизвикателно, загадъчно място, което ражда български интелектуалци от изключителна величина. Очевидно беше, че има само една логична дестинация, към която да се насочим в изследването си на революционера, и най-накрая е дошъл моментът, в който да стигнем и до нея. Град Котел, сгушен сред хълмовете на Стара планина, е не само родното място на Георги Раковски, но и люлка на българското възраждане. В музея на котлинските възрожденци историята оживява чрез документи, артефакти и разкази, които пазят спомена за делото на Раковски. Посрещна ни уредникът на музея Иван Иванов и ни разказа подробно за жизнения път на великия българин и началото на неговата революционна дейност. Планирало се по замръзналия Дунав да преминат повече от 2000 български бойци. Както от Брейла, от Галац, от Бесарабия, които да развеят в българските земи знамето на бунта и да поставят началото на българското освобождение. Но предателство прекъсва и тази революционна инициатива и Раковски получава първата си смъртна присъда от влашкото правителство. За негово щастие и щастие на българската история, за която той е дал толкова много, Раковски е пребивал в Брейла с гръцки паспорт. А по тогавашните капитулации, закони капитулации, чуждите поданици са можели да бъдат съдени само в страните, особено да бъдат осъждани на смърт само в страните, на които са поданици. Гръцкото правителство го препраща в далечна Марсилия, където той прекарва почти 2 години и там има възможност да се запознае с напредничевите идеи, които вече шестват в свободна и просветена Европа. Историята на Раковски е изключително интересна. На моменти като че извадена от приключенски роман. Като образован и състоятелен човек, за него би било лесно да живее живота си в охолство. Вместо това, в борбата си за България, той 2 пъти е осъждан на смърт, става двоен агент в турската армия, използва най-различни имена и самоличности, за да се изплъзне от преследващите го власти, присъединява се към тайни общества, а в последствие и създава такива, прекарва 3 години в затвора, почти се жени за дъщерята на виден османски чиновник, преди да изчезне с парите му и да закупи оръжие за своите четници, а после създава и легендарната първа българска легия. Историите са безкрайни. Ние виждаме неговите мисли, неговите вълнения, неговите устремления да бъде една личност, която по онова време се е борила за много каузи. Тази личност не е стояла на едно място и както за освобождението на България, така и за независима църква. И в същото време можем да кажем, че изпод неговото перо, заменено от сабията, са излизали шедьоври като Горски пътник, като Показалец, първият наръчник за етнографията на България. Самият той е имал интереси към старата българска история, към запазване на българския език с неговите стари падежни форми. Той е роден като Съби Стойков. Рожденото му име е Съби. Нали, баща му е Стойко Попович. Когато се записва в Куручешме да учи, той още тогава сменя името си, започва да се нарича Сава
гръцкия вариант на Сърби. Също така пък малко по-късно вече взема името на своя войчо, известния Георги Мамарчев, капитан Георги Мамарчев. И всъщност приема неговото име за свое име. Раковски съответно е фамилия, която е възпроизведена от село Раковица, откъдето произхожда рода на баща му. И в крайна сметка започва да се нарича Георги Раковски. Но и това Раковски от него идва като... Да, той си го е избрал, да. Раковски пътува на длъж и на шир през Европа с черния си файтон, като истински аристократ, облечен с пелерина, препасан с сабя и навсякъде създава връзки, очарова хората и събира съюзници за каузата на нашата национална свобода. За разлика от много свои съмишленици и последователи, които насочват усилията си предимно навътре към българското общество, той разпознава важността и на това да представи пред образована Европа лицето на българина европеец и да убеди другите народи, че борците ни за свобода не са само хайдути и разбойници, а пазители и носители на високи духовни ценности. Заредени съзнания решихме, че задължителна част от нашето изследване е и Военната академия в София, носеща името на Раковски. Там ни посрещнаха топло и в детайли ни показаха запазеното културно наследство, криещо се зад стените на академията. Дом за стотици млади мъже и жени, решили да се посветят в служба на родината. Стана обаче време да се върнем в Студио Пункт, където работата по шрифта усилено продължаваше. Работейки месеци наред съвместно между Пловдив и Берлин, Павел и Трифон линия по линия създадоха възстановката на почерка на революционера. Документът, който разглеждаме в момента, е може би любимият ни образец от почерка на Раковски. Макар като характер да е просто един административен документ, той се отличава с впечатляваща грациозност на почерка, много прецизно и финно отношение в изписването на буквите, в играта между тънко и дебело, т.е. натискането с перото като цяло. Говори за едно доста добро владеене на инструмента и много финна калиграфска изтънченост може да се намери тук. Изключително красиви форми. Проблемът с него обаче беше, че височината на буквите всъщност е изключително ниска. И разчитането на този документ е голямо предизвикателство, колкото и да е красив той. Нашата задача беше да вземем максимум от тази красота, да уловим тази грациозност, този калиграфски елемент, но да направим все пак и почерка далеч по-четлив в дигиталния шрифт, с който искаме да работим днес и все пак, разбира се, да разчитаме. Това, което може да наблюдаваме тук, са вече отделени най-характерните букви за Раковското писмо и това са и тези, които сме ползвали после за развитието на шрифта. Интересни детайли има във всяка една буква, като започнем, например, от това, че почерка му е с преобладаващо ръкописни форми, но пък други букви като Г запазват изцяло на 100% тази типична, както ние наричаме, печатна форма. Д-то е разнообразно, той има преобладаващо се развива нагоре с една много, много проминентна такава горна дължина, но понякога се среща и Д с долна дължина, както и печатна форма на буквата Д също. И краткото е изключително красиво и Раковски не пропуска възможност да добави характерни елементи и експресивни движения на перото в буквите, които го позволяват. В и кратко виждаме тук и много красиви финални форми на буквата И, когато тя е сама или е в краесловие, винаги я завършва по такива впечатляващи наистина начини. Буквата Ф е феноменална при Раковски. Той изписва по начин, който не съм виждал никъде и хората, на които съм споделял за проекта, също потвърждават това мнение. Изписването тук като динамика, като процес е първо нещо като W латинско, да го наречем,
След което тази форма бива зачеркната с този вече дълъг вертикален, тази дълга вертикална греда, която създава, нали, вече пътя Ф. Така изписва и главното Ф и това е много, много уникална за него форма. Определено се забелязва старание в почерка му. Има елементи, които определено показват, че той има отношение към визуалното и много често в заглавките на едно писмо може да се види това понякога в първите редове. Т.е. той е сядал да напише писмото с намерението за един много красив почерк, постепенно в редовете надолу мисълта му тече и сякаш забравя за това намерение, но... Мисълта дърпа ръката. Абсолютно, което е нормално, разбира се, когато човек пише докато мисли, нали, не преписва някакъв текст. Можем да преминем вече и към начина, по който изглежда завършения шрифт. Това, което може да наблюдаваме тук, е част от промените, които беше нужно да приложим към оригиналния почерк на Раковски, за да го направим една идея по-четлив, една идея по-оптимизиран за това дигитално пространство, все пак в което той работи. Като повдигнахме малко X височината на буквите, това наричаме самата височина на реда, така да се каже с прости думи. Самото разстояние между буквите също увеличихме, защото това е ключов компонент, допринасящ за по-добрата четливост. Също така направихме една много по-унифицирана картина по отношение на наклон, по отношение на контраст, тъй като при Раковски и разбира се при всеки почерк, който гледаме, и буквите са много, много разнообразни, нали? От една до друга буква, дори на един и същи ред, дори в една и съща дума, всичко варира от и наклона, и натиска на перото, нещата са изключително разнообразни, докато за да постигнем една по-балансирана шрифтова картина вече в работещия шрифт, имаше нужда тези неща да са малко по-успокоени и по-унифицирани. Това е програмата Glyphs, в която изработваме самия шрифт. Така изглежда цялата съвкупност от букви, които използваме. Както казах, има по няколко варианта на всяка една буква и освен стандартния сет от А до Я, имаме още 4-5 такива сета от А до Я, или включващи само конкретни букви с техните изписвания, характерни за началото, за средата, за края на всяка една буква. Това е начинът, по който работи шрифта. Ето така би изглеждал без тези алтернативни форми и както виждаме, получават се едни такива нежелани ефекти на букви, които очакват да са свързани с нещо, но не са, или други, които се свързват не както трябва, докато когато включим тези специално програмирани ефекти на шрифта, той работи вече по един много по-реалистичен начин. Както с шрифта на Ботев, така и този път за нас представляваше изключителен интерес да представим създадения финален продукт на графолога Сашо Атанасов, експерт по връзката между почерка и характера, за да чуем неговите изводи за човека, скрит зад буквите на великия революционер. За почерка е важно първото впечатление, което добива човек, когато види изписана страница. Сега, тази страница, която е изписана от него, тя впечатлява с така много добре балансирано подреден текст, много правилно подреден. Просто нормални полета, по-голямо, малко дясното поле отгоре, отдолу, редовете са прави. Как са толкова прави, нали, хоризонтални, чак впечатлява. Не е нито сбит, нито разтегнат, има едно съвсем нормално такова работно разстояние между думите, което прави, дава възможност на учителя да разчита текста, да
спокойно, без напъване, без умора, просто много добре балансиран текст. Това, разбира се, тези думи до някъде се отнасят и за личността и за характера на човека, който е написал. То все по-често се среща ръкописи вече, но има ръкописи, които са много сбити, с много дребни букви. Тук буквите са съвсем нормален размер, който, ако са много ситни, издава така една свитост, една скромност, едно подчинено, такова едно липса на самочувствие по принцип. Подчиненост на чужда идея, дори понякога е много дребното. Няма да се изява, докато тук всичко е съвсем нормално, много хубав почерк, впечатлява. Да види човек чак. Особено днешните ръкописци. Буквата Р е с малко по-голяма дължина, но за буквата Р има, ето, почти навсякъде тя е с малко по-удължен подредови елемент. Това е признак точно на борбеност, на отстояване, на сила. Точно за буквата Р така се тълкува. Сила, борбеност, отстояване на собственото аз, дори до някъде и налагане на вижданията, които има в багажа си. Има едно разтягане пък по хоризонтала на завършика. То е много специфично за гласните, когато са накрая А, И, Е, дори, което сме включили в шрифта после. Това е много характерен елемент, така доминира пейзажа. Сигурно ми, как ще го пропуснете? То се налага просто. Това е нещо, което го нямаше, например, толкова при Ботев, няма го и при Левски. Как може да се разтълкува тая? Това е много рядко срещано, да ви кажа. Аз за пръв път, между другото, виждам една такава разтегнатост по хоризонтала в края на буквите. По принцип, това, когато се разтягат по хоризонтала штрихите, това е склонност към философски наченки, нали не свършваме тук, а продължаваме по някакъв начин идеята или нещата. Така че това е даване на възможност за доразвиване на виждането на... Наистина, спецификите в почерка на Раковски ни показаха и научиха на много нови неща. Позволиха ни да изведем нови заключения за развитието както на възрожденския кирилски шрифт като цяло, така и по-конкретно за еволюцията на специфичното писмо на революционера, което развълнува всички участници в екипа. Ние много интересни неща намерихме и докато ровехме из ръкописите. Има и шифровани писма немалко, които са страшно интересни. Много разнообразие от езици. Нали? Ние, когато работихме с Ботев, все пак ресурсите бяха много по-ограничени. Докато тук имаме на латиница, имаме френски, има румънски, има гръцки, много изобилни, разбира се. Така че много е интересно да се проследи как кирилицата стои тогава до гръцкия и до латиницата, защото са различни. Той ползва един стил, когато пише с латиница, малко по-различен, когато е български. Различен е и гръцкия съответно и всеки един от тях еволюира пък по свой начин. Раковски, колкото и да е до някъде неглижиран като личност в сравнение с Ботев и Левски, ние все по-рядко чуваме неговото име в нашето ежедневие. Можем да говорим за един доста експресивен контраст и разлик в личното отношение към буквата и към знака. Почеркът на Раковски е наистина силен, енергичен, с много динамика и това го отличава от предходните проекти до сега, но със сигурност не поставя под въпрос и техните качества. Котел, разбира се, след това, благодарение на княз Стефанаки Богориди, чието
питомец в най-широкия смисъл на думата е биването в Цариград, и то не биване, а ученето. Ученето в Цариград и съответно попадането в друг тип образователна рамка. И това вероятно в самия почерк се откроява по някакъв начин. Защото една е традицията на писане, на изписване на буквите в Котленско училище, друга е в столицата на империята. С годините се формира както характера, така и умението да се пише. И двете неща се отразяват едно на друго. Най-вече виждаме черти от характера, отразени в ръкописа. И затова е хубаво това, което сте направили, да се дигитализира подписа, да почне да се възпроизвежда неговия начин на изписване, защото по този начин малко или много, волю-неволю се докосваме до същността, до характера, до личностните качества на този човек. А има защо? Защото все пак той е един от светлите личности на България. Ръкописа, може би, на Раковски отразява точно този преходен период, в който все още нямаме установена норма, дори и графично. И отразява, както казваш, елементи, които са свързани с уставната форма и елементи, които са свързани с ръкописната форма на буквите. И също има различни варианти за определени букви, да речем. Не случайно един персонаж на Иван Вавов, Иванчо, йотата, тъй като за йотата се водили епохални спорове и дискусии как да се изписва и кратко, да кажем, с йота, с латинско J, да кажем, или с Y, или с и кратко, както се го изписваме. След завършването на техническата част от разработката на шрифта, Военната академия Георги Стойков Раковски в София се превърна в сцена на тържественото му представяне. Гостите на събитието, сред които историци, графични дизайнери, журналисти и хора с интерес към културното наследство на България, препълниха залата, която също носи името на революционера. Атмосферата беше изпълнена с вълнение и респект към паметта на Раковски и значимостта на проекта. След представянето, госпожа Арсова официално обяви, че новият шрифт вече е общодостъпен за безплатно изтегляне на сайта на Национална картова и платежна схема. Както и за шрифтовете по почерците на Левски и Ботев, и сега получихме рецензия за свършената работа от художника, илюстратор и типограф Кирил Златков, в която той казва, че шрифтът маркира ново, изключително високо ниво в областта на съхраняването и съживяването на историческата и културната памет. Обратната връзка, която ни даде Кирил Златков, рецензента на проекта, беше много ценна, понеже ето, например, за буквата Ф, за буквата Ю, той ни върна много ценни коментари, че доближаването, прекаленото до оригиналните форми на Раковски в случая просто откъсва буквата от всякакъв съвременен контекст и от нейната четливост. И затова в тези букви се наложи да поемем малко повече роля ние сами и да направим една форма, която е вдъхновена и интерпретирана на база на буквите на Раковски, но все пак е четлива и за съвременния читател. Радвам се, че и в този проект успяхме да въвлечем нови хора в екипа и изобщо в процеса на създаване на този продукт. И както се усещаше тази приемственост преди от проекта за почерка на Левски към проекта за Ботев, така и в момента за дигитализацията на Раковски се радвам, че имахме възможността да работим с Трифон, който се включи супер в проекта и заедно с него тествахме какво е това да работиш по дигитализация на почерк заедно с някой друг като един колаборативен процес, което беше много интригуващо и много полезно по много начини. И имахме
В началото, например, ние започнахме нарочно започнахме с работата по-отделно и всеки от нас вкара по нещо свое в проекта, като после имахме възможността да сравним и да изберем най-доброто от това, което е направил Трифон и аз съответно, за да ги слеем тези два подхода, за да получим този крайен продукт, който могат да видят всъщност хората днес. Как се стори на теб процеса в отношение на това, че бяхме в две различни държави? Това мисля, че всъщност е хубаво да се уточни, че получихме доста реалистичен поглед върху професията шрифтов дизайнер. Че мястото и дестинацията всъщност не фиксират и не променят процеса. Може би и даже го обогатиха, защото всъщност ние си имахме нашата собствена атмосфера, но имахме и възможността да работим заедно, да коментираме, да се запознаем с артефактите директно на място. Обобщено се получи една смесена игра между индивидуалното и колективното. Смятам, че проектът постави под въпрос някои от конвенциите и нашето лично отношение към кирилицата като дизайнери. И със сигурност мога да кажа, че съм въодушевен какво също би предстояло напред и до какви документи изобщо бихме могли да имаме достъп в бъдеще. С този проект екипът не просто създаде шрифт, но и оживи духа на Георги Раковски за новите поколения. Всички бяха вдъхновени и горди да бъдат част от нещо, което по такъв уникален начин свързва миналото с бъдещето. А делото на Раковски и неговите убедителни слова несъмнено докоснаха и нас, както и толкова много други българи през годините. Нашата дейност ще продължи. Виждаме, че тя се радва на голям интерес. Шрифта на Раковски получи голямо признание и от световни дизайнери, един от които е Лукас Декрот, който е създател на шрифта Калибри за Microsoft. Определено такава инициатива не се среща в другите страни. Такава колаборация, сътрудничество между хора от различни сектори, каквато сме ние от платежната система, да си сътрудничат с шрифтови дизайнери и в общи линии този екип нараства всяка година. В началото стартирахме с Стефан Пеев, след това Студио Пункт, Павел Павлов, сега и Трифон Андреев се включи. И Кирил Златков, който контролира. Щастлив съм, че инициативата за дигитализация на почерци на бележити исторически личности от нашата българска история продължава. Защото първо имаме тези страхотни продукти, които позволяват на човек да се докосне до ръкописите на тези хора. И второ, защото покрай цялото изследване, покрай цялата тази работа, работим по един труд, който сме да твърде до сега не е показван и не е правен в този мащаб в България. Едно изследване върху ръкописните навици на българина от 19 век, върху начина, по който е еволюирала кирилицата, начина, по който са се развивали нашите букви, с които пишем до днес, и смятам, че това е много интересно. И за мен лично като шрифтов дизайнер е супер вдъхновяващо. Изключително много съм впечатлен от проекта за дигитализация на неговия почерк, защото известно е, че почеркът на един човек говори изключително много за характера и за личността на носителя на този почерк. Така че самата дигитализация и самото извеждане на дигитална форма на почерка му би спомогнало за едни бъдещи много по-задълбочени изследвания върху характера на този почерк и оттам да се изведат много важни изводи за личността и за характера на самия Георги Раковски. Освен всичко друго, чрез запазването на писменото наследство на такива личности, ние можем да продължим нататък с развитието на нашата писмена система и култура в бъдеще, защото ако не познаваме начина, по който са писали нашите прадеди,
начина, по който ние днес възпроизвеждаме същото писмо, няма как да продължи по-нататък и развитието на тази писменост от бъдещите поколения. Смятам, че проекта по дигитализация на почерка на Раковски има огромно значение за шрифтовата култура в цялост. И той не само обогати нашата лична експертиза, работата ни с артефакти, но смятам и, че отваря врати за продължаването и разширяването на нашия поглед върху актуалното състояние на кирилицата. Раковски има едно така великолепно дефиниране на робската ситуация, на ситуацията под иго. Той казва, че българите живеят в, тук е точен цитата, морното неусещане за свобода. Морното неусещане за свобода е така фраза, върху която също много може да се говори, но и морно и неусещане за свобода така акцентуват сякаш върху необходимостта българите да осмислят себе си като човеци и осъзнавайки се като човеци, съвсем естествено да разберат, че човека се ражда свободен и от тук нататък те трябва да си пожелаят и да я постигнат свободата. Първа българска легия е прообразът не само на българската армия, но и можем да кажем и на самата българска държавност. Защото това е един истински военен отряд в изгнание с свое знаме, печат, с политическо ръководство в лицето на Раковски и неговите съратници. Призван, когато удари на настъпилия час, да прогласи отново загубената българска свобода. Той е един от символите на родолюбие, на стремеж, на борба за свобода, за национална самобитност. Всички тия неща са много ценни, особено сега, когато малко се поразмиха в световен план, ако ще, нали, ценностите човешки. И така, четейки, ние възприемаме, има го този момент, защото дори с самата идея, че четеш ръкопис, писан, нали, от такава светла личност преди толкова години, се сблъскваш с историята на България, това до някъде ти поражда и собствено и самочувствие, че се интересуваш, че се срещаш с такива моменти, историята, национална гордост, ако ще. Така че е много хубаво това, което се прави. То не е просто хубаво, но това е част, може би, от националното ни самочувствие и е много хубаво да продължава да се прави. За всички, дори ако щете такива личности. Време е и за края на нашето изследване. За нас това не беше просто проект за дигитализация. Това беше пътуване към сърцето на историята, което ни направи не само създатели, но и пазители на наследството на един от най-големите българи. Можем да кажем, че със сигурност ще продължим. Следващата година ще изпратим и шрифта, и отделно материали, свързани с Раковски, до всички училища и читалища, които носят името на нашия революционер. Ще се срещнем с много деца, ще им разкажем, ще им покажем и съм сигурна, че те ще бъдат вдъхновени. И разбира се, за 10 години за национална картова и платежна схема, което ще бъде 2026 година, ще представим, вече е решено, един шрифт на една личност, която оставя също много дълбоки следи в нашата история. И това е шрифта на Райна Княгиня.